Отправяме се към Хисаря, за да се срещнем с Димитър Андонов. Мнозина навярно ще се запитат кой е той. Хисарският поп, от друга страна, звучи много по-познато на широката публика. Не, това не са различни хора. Това е истинското име на култовия певец, изгрял през 1980 година. Малка къща живееме, някога заедно, и оставиме сам, без ума и без мен. Напред си сега, тъжно е при мен, тежко е да си сам на света. Тежко е да си сам на света. Обичам те, но не когато си с друг. Обичам те, през живота ми е пуст. Димитър Андонов ни приветства радушно и ни развежда из града. Заставаме срещу южната порта на Хисарската крепост. Поглеждаме към изронените камъни и пропуканата арка. Нейните останки, издигащи се величествено, приличат на две камили, застанали една срещу друга. Както всичко древно, така и тази крепост носи множество легенди след себе си. Един младеж се оженил, обаче го грабват тогава римляните и го докарват тук на тази крепост да строи. И той не знае, че жена му е забременяла, има син. Той става вече над 20 години и решава да тръгне да търси баща си, да вземе благословията, за да може да му пожелае да се ожени. Легендата разказва още, че младежът тръгнал да търси баща си с стръкче Севда, което му дала неговата майка. Точно на тези камили тук отгоре, той минава и минава от роб на роб и пита: еди кой си човек, да знаете от еди къде си, така. И никой не каза, никой не знае. И отгоре баща му е бил на камилите на най-високото, дига един голям камък и го пуска върху сина си и го убива. И казва, изрекал: по-добре гроб, отколкото роб. И тогава цветето Севда, което носил той да покаже на баща си за тяхната любов с майка му, изсвръкнало и до ден днешен това цвете тук расте на пролет рано. Дойдеш ли в Хисар, посети наслада, тук ще чуеш песни, игри чудесни, наслада, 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 пи да си вечно млада, наслада, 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 ще се чувстваш вечно млада, наслада, наслада, наслада. Това предание от устата на хисарския поп са чували и много други хора по времето, когато той е бил културно-масовик. Интересни случки от биографията на Димитър Андонов от този период не липсват. Една екскурзия вода до Карло, Калофер и Сопот. И пътят за Калофер беше тясен тогава. Сега е голям, широк, панорамен. И гледам отпред, както бях в рейса, в дясно, видях една чанта голяма, така голяма. И на 100 метра така минахме, викам на шофьора, викам: спри малко, да нещо видях. И се връщам обратно така на тичани. И отивам, ритнах я тази чанта, тежи като куршум. Дигнах я, тежи, викам: какво ли има в тази чанта? Сега отворих, брат, хубаво, вътре пачки с пари, пълна. Тогава беше 20-левката, това преди 50 години говоря. 20-левката беше най-голямата банкнота. Парите Димитър Андонов занася в МВР, но така и не разбира какво е станало с тях. Години по-късно обаче съдбата го среща с служител на реда. Майор, викам, аз викам, точно тогава бях в школата в Симеоново за милиционери. Тогава. И казаха, в Калофер е намерена чанта с 487-8 хиляди лева пари. А това са, на тия пари са сигурно 7-8 милиона. И намерена и лицето неизвестен човек е предал. Парите са всичките на лице. И аз нито ме взимаха някакво име, адрес, аджибат, носиш толкова пари. И
Милиционери, които бяха различни, да. И така стана, че не можа. Разбрах, че е намерена, че и викам, значи не са ги откраднали. Всъщност, хисарският поп дори и за миг не се замисля да задържи намерената сума, понеже, както той самият ги нарича, това са мръсни пари. По-добре е така, по-беден, по-дълго живее и да има, като имаш вкъщи всичко хапване, пиване, нормално не ми трябват милиони, ми трябва да са живи и здрави, да се живее с семейството и децата. Времето, когато е бил културно-масовик, свързва не само с тази случка, но и с прозвището си. И едно момченце мина така от другата улица и викам, Митко, чак да те питам нещо. Викам, бързо ще отидам да изнасям тонколоните. Вика, това от Северна България излезе това прозвище. Бях, минавам, в едно село, слушам на една палатка, само твои песни се свират. И аз викам, да не си ти там. И отидах, гледам, те пуснали в една уредба, вкарали един магнитофон с касети тогава беше. И само вика, твои песни цепат. И аз викам, знаете ли го този човек? Как вика, това е хисарския поп? Това е културно-масовик Димитър Андонов, се казва. Познавам го, същият албум, той ми го подари миналата година на мене. И скарахме се, чак вика, до бой вика, щеш да стигнем. Аз казвам, че не си поп, а те се знаят вика него, тяхното си. Вследствие на прозвището на Димитър Андонов, местният свещеник е имал комични случки. Ходиха в тях да го търсят за албуми, да си купат. И той казва, аз не съм този човек, който... Имаше и той неприятелство. Викали са го в митрополията в Пловдив. А пък той, между другото, свири на китара, така се дрънка и си попява за себе си, така за приятели. Много хубав човек не е лош човека. И уважаваме се, тачам се, няма нищо лошо в това. Имаше... Пътува за Свиленград, за Турция заминава и хисарския поп, винаги там етничари хисарския поп, те мислят, че съм аз, вика, чакай, не съм аз, вика. Искат му дискови, нещо, или пък такова, касети, нали, на времето имаше. Макар и дълги години да е работил като културно-масовик, то музиката е в кръвта му. Таланта си Андонов наследява от своята майка. Обаче беднотия сиромашия, няма пари за акордеон, няма пари за нищо. Свирих на устни хармоника, на локорини, кавалчета, каквото фаних, на това свирих. Но акордеон, като видих някъде акордеон, някакъв циганин така върви с акордеон на гърба, аз мога да вървя с километри по него, да гледам акордеон, да му се радвам, да треперам. На 17 годишна възраст хисарският поп най-накрая се здобива с така мечтания акордеон. Всъщност, за да си го купи, той е откраднал парите от семейството си. Откраднах парите, проблеми имах с нашите. Като се върнах, дигнах една врява, бащата беше така по-склонен, един калеко пият с баща ми червено вино и там сланин, каквото има за мезе. И това калекото, вие нямате хляб да едете, акордеон, както е, на фитили прави. Майка ми така еше на един стан с някакви черги така еше. И аз се досах там, малко ги сплаши, викам, не ми давате да уча, не ми давате да свира, да пея, аз какво искате от мене? И ще се фърла, викам, в някаква язовир, стреснах ги. И както иде, айде, каквото било, и този колектор ще мътат, вика, кокошките в него. И аз така малко кораж добих и вика, айде да те видим, вика, нещо, вика, можеш да изсвириш. Той е самоук, усетът към детайла, обаче вероятно му е генетично заложен. Сутрин ставам в 5 часа, пускам радиото, защото няма откъде да учиш. Няма пари за музикално училище, няма пари за учители. И почвам да свиря на слух от радиото. Аз съм слухар съм. След това ходих на школа по акордеон, когато дойдох в Хисара вече много късно, така за обща култура музикална. И така станах музикант и до ден днешен и продължавам да свиря и да пея, да весела хората и с желание ме слушат. Дори и сега продължава да твори предимно през нощта. Много песен, много нещо. Извор. Аз нещо време, повече от 2 часа не мога да спа. Цяла нощ песни. С рецитали тъжни, весели. Ако взема 10 часа, 12, няма да ни стигне времето.
Връщайки се назад в годините, Димитър Андонов си спомня за своите първи албуми. С носталгия по старото време той споделя, че тогава е записвал песните си на звукозаписни ролки и касети. Голяма част от творчеството му пък се е разпространявало нелегално. Като почнаха да ги правят тия пиратите по Димитровград на пазара, един вика, аз си купих Лада. И сега други, както срещна, вика, вика, колко пари съм изкарал, вика, от твоите касети. Вика ми да си жив и здрав. Могъл си там на пазара и продават ги, той като пусне там песните и се трупат хората, се изтрепат да взимат касети. 15 лева касети тогава. Нелегално са били записвани и голяма част от албумите му. От дома си ги записвах и в радиоредбата в санаториума, където работих. То сега офис е модерно. Тогава радиоредбата е една хубава стая. И там това едно западно-германско ехо, един акорд, лампово. Значи гласа, като пееш, излиза мед капи от него и влизаш направо директно в магнитофона. С акордеон директно пее, свира си и става нещо. Балкан то не можеха да направят такъв запис. Аз тук на улица мога да го направя, ще го направя по-хубаво от тях. Всъщност, по времето на социализма, неговите песни са били забранявани. Аз съм свирил, цял живот съм свирил на Тодор Живков, на цялото политбюро, Станко Тодоров, на кой ли не в Обото, тук в Хисара. Те идват такива сяне празници за 1 май, за 9 септември. И като свира там на центъра, правим хора и казват, Митко, тук отиваш в Министерския съвет да свириш там. Уж за 2 часа, но те отиват 4 часа. И уж ще плаща там един домакин. Това е жив, тук си едно куче се разкарва, една мърша. Ама, какво да го прави? Митко, аз ще се обада да ти платим. 1 стотинка от тях не съм вземал до ден днешен. Аз съм им свирил, няма какво да го разправям. За Тодор Живков хисарският поп твърди, че е бил любител на музиката, определя го като народен човек. Добрите му впечатления от него са една от причините да напише песен за тогавашния държавен глава. Реших да я направя така, скимна ми, защото при него се живееш по-добре. Българите имаха пари. Нищо нямаше. Няма хладилници, няма телевизори, но пари имах хората и всички работиха. Макар че бяха малки заплатите, но трудолюбив народ е българския народ. И така че вадеха се. А сега хората нямат парички и беднотия, а с тия малки заплати не е заговорни. Малки пенсии, старите хора умират от глад. До кога бе, братя, българи, ще траем те с политици, да газат още народа, да газат и да го мъчат, земята ще ни отнема, на чужденци ще я подаря, на чужденци ще я подаря, децата рата и ще станат, земята ще ни отнема, на чужденци ще я подаря, на чужденци ще я подаря, децата рада и ще станат. С тази песен хисарският поп пък обрисува съвременната политическа обстановка в страната ни. Под перото на сърцатия певец попада и футболната легенда Христо Стоичков. Роди се идеята, единствен обяд бях полегнал така, това беше след едно време, когато станахме 4-ти в света. И изведнъж ми дойде някаква, слушам радиото ми свири, аз обичам да спа на музика. И прибуждам се един хубав ритъм, такъв дискотечен. И викам, тук, и изведнъж ми идва някаква за Христочко и на мига ставам и веднага вземах една тетрадка и химикал и записах текста и след това че го дооформих и го направих, стана много хубаво, стана песен, стана идеално. Моля ти се Боже, запази Стоичков, той донесе гордост за България на това. Последния куплет. Моля ти се Боже, запази му Боже цялото семейство от завистници зли, защото и той си има завистници, горкия ми се оплакваше. А той донесе гордост за България, една като нея няма друга на света. И там вече почвам Гърция, Аржентина, Мексико, Германия, Айнс, Файн, Трайн, Дрънд, гол! Викам, става много готина песен.
В репертуара си Димитър Андонов има над 800 песни. Искам да пея за книгата на Гинес 24 часа, без да повторя песен, без да гледам текстове. И трябва комисия да дойде от Англия за Гинес, за да може поне 2 човека трябва да потвърдат това участие. И трябваше да има там доктори, професори, много големи хора в комисията, за да стане за книгата на Гинес. И обаче вика, ще ми се обадиш, и аз му се обадих, вика, напише едно писмо, да опиша за какво трябва, защо трябва, тези пари, за какво трябва да се дадат. И аз мислех, че дадат $100 000 тогава даваха. И му казах, викам, 50 000 ще ги дам на тебе. 50 ще останат за мен и половината ще ги раздам така за болни деца, за болни хора и половината ще останат за мен. Така че не можах да пея за книгата на Гинес. С годините хисарският поп се е убедил, че един от най-лошите пороци за музиканта е пиянството. Лъжата и кражбата също са сред качествата, които не толерира сред своите колеги. Защото има музиканти, той е пазарил сватба, да кажем, за 1000 лева, примерно, и казва на оркестъра, 600 лева пазарих. Сега даже един оркестър се разтури, няма да го казвам кой, защото не е хубаво. Той парите си ги прибира за себе си и така, че момчета недоволни и не става така. Щом се работи с едни хора, трябва да делиш и залък, трябва да делиш. Макар че ти заради тебе, заради мене могат да му пазарят, аз никога не съм ги лишавал от парите, които им се полагат. Колкото взема аз, толкова вземат и те. Сядаме на маса и делим парите на деска на кълпак. Аз обичам те знай, бих те любил без край, само мила кажи, ще ли ме обичаш ти? Аз обичам те знай, бих те любил без край, само мила кажи. Думата пресметливост пък изобщо не трябва да присъства в речника на певеца. Категоричен е Димитър Андонов. Защото има такива случаи, един Кириша, кларнетист, пазарява една сватба и отиват и му дават повече пари и той отива на другата сватба да свири. Отиват на сватбата едни цигани и Кириш вика, за една сватба да позирим зад палатката. И вика, добре, те вадат едно ше, там позаряват се уши, той дига шишето да пие и един от циганите вади ножи му и изкарва червата и го заколва. И така отива един голям музикант, защото лъжи. От дълги години се познава с Орхан Мурад, определя го като изключителен човек. За него той е въплъщение на качествата, които трябва да притежава един музикант. Това е един страхотен талант, даровито момче, сляпичък е, горкия, но с чувство за хумор и много хубава жена има, много весела, много засмена, много му уважават и съм очарован от него, от неговата доброта и неговата човечност. И страхотни хубави песни, прави балади, прави всякакви песни. Голям музикант. Това е сляп човек и като глас, и като композитор, и текстови си прави, и музиката си прави, аранжиментите си прави. Изобщо нямам думи за него. Само големи хубави думи мога да кажа. Адмирация за него. Хисарският поп уважава колегите си, въпреки това го боли от факта, че го наричат бащата на поп-фолка. Защото аз не пея такива песни, като тия чалгаджийките там от, няма да казвам телевизиите, или пък такива просташки песни. Аз една песен нямам в моя репертуар, такава пошла. Пък едно време ме изкараха, че съм пел пошли песни. Една песничка нямам пошла. Моите песни са съдържани, богато. Не мога да измисля такава глупава песен. Даже аз и съм слушал по телевизията
по телевизията там тези червени домати, като тръгнат децата по екскурзии, само това пеят, там учителките не могат да ги спят. Това е просто пошлото, учат децата на такива песни. А пък да запееш сега малка къща живеехме, дайте да слушам, дай сърцето на кой. Няма никаква мръсна дума, нищо пошло. И тези хората си ги обичат тези песни и си ги запяват и всички музиканти по кръчми и по ресторанти, а по барови и по механи си пеят ги хората. Нека да ги пеят момчета. Радвам се, когато ги пеят. Он ден си говорим най-вече с Орхан Мурат. Викам, и той вика, аз се радвам, когато пеят мои песни в ресторантите или пък някъде. Кой е на сватба, кой където иска. Но това е гордост за един певец да му пеят песните. Трябва никога да не кажеш, що ми пееш моята песен. Нека да я пее, що може, дай Боже, всеки да запее. Две китари в нощта, минаше път за нашата любов, че обичан съм бил от красива жена. Две китари в нощта, минаше път за нашата любов, че обичан съм бил от красива жена. Аз влюбих се в теб от цяла душа, Мария, от цяла душа, от цяло сърце, Мария. Макар и голяма част от текстовете на поп-фолк песните да не му харесват, той твърди, че би направил дует с изпълнител от този жанр. Разбира се, ако съдържанието на песента не е пошло. От тях има много свестни певици, много добри, много хубаво пеят, но те с това прогресират с голотата, с силикона. Аз им викам силиконовите долини, им казват. Сега, край на крещата имаш хубав глас, момиче, хубаво пееш. Изпраскаш ти силиконови ярди. Кой ще този мъж, дето ще се радва на тях, казано така по-мъжки. Или пък си обърнат джуки, че надуят. Това нищо не прилича. Това за мен те, колкото са красиви, стават 10 пъти по-грозни. Дълга, интересна и наситена с много емоции е професионалната кариера на Димитър Андонов. Има случки обаче, които никога няма да забрави. Отидаха колегите да взимат булката. И там, той е бащата на булката, от махалите горе, от целите родопи събрали са македонци, помаци да видят хисарския поп. И аз останах в ресторанта да оправя уредбите да настроя. И не стоеш ли този чорбаджията, бащата на булката, докато не дойде хисарския поп, няма да ви дам булката. И младоженик се ядосва, фаща булката за ръката и вкарва я във Волгата и се връщат само с булката. Чизата остана там и роднините на булката, никой не дойде на сватбата, нито бащата, нито майка. Това беше ужас. И викам, що не се обадих, на кола да беше дошла да ме вземе, да ме дигне, ще да дойда да ми спея, там ела се вива, превива, мома се с рода прощава. И така, този случай така трапираш много, много неприятен. Където и да се появя, където и да мина, връщам се от Германия, ходих да си взема кола, понеже свирих на метничарите на Калотина и изведнъж се явявам там на гишето и метничарчето отвътре вика, бати ти ли си? Викам, аз съм.
Имаш ли, вика, диско? Бяха касети тогава. Касети, викам, имам, бяха останали деца. Вика, сега ще заведа, вика, приема, вика, дете ти режеш парите. Аз свирих им на тия митничарите на петя партизани тук на хижа. Бяха дошли, цялата митница се беше изнесла. Галони, уискита, водки, суки мизета. И аз им свиря, им пея, имах заведение, свирих в моето време, оставих заведението и да горе да им свиря. Пари, на другия ден отидах си, купих лек кола за една вечер. Ето ги редеше по столя на целият акордеон. Тук нали има така мяк. И ги редеше. Отидах при него и там колата веднага грабнаха, прекараха, документи, всичко правиха. Абе за половин час така, докато се видим, всичко оправиха на границата. Бати ми те вика, имах се случай, като се връщахме от Германия с един колега и на митницата вкараха в едно хали. И колко карате, бе, натоварени колата много и почнаха да проверяват. Носите ли тогава DVD? На ролки такова DVD. Викам, не носям. И взеха да бъркат ролата и гледат акордеона. Вика, какви сте ви? И колегата вика, музиканти. Откъде си? От Хисара. Като сте от Хисара, вика, което е хисарски поп? Вика, знаете ли, ето го, вика, пред вас е. Сериозно ли, бе? Ами сериозно. Спряха всички проверки спряха да ролата, разбираш, само 120 лева там мито платих. И аз извадих парите от джоба, гледай го, вика, бати мити, и парите, вика, в джоба ги носи на митницата. Не можеш един лев не трябва да покажеш, трябва да ги там декларираш и така нататък. Малко известен факт за хисарския поп е, че е бил нестинар. Накарам ги направят един хубав огън и жаравата се разстила хубаво, натупва се да се начупат въглините, да не се еде въглини, защото може да изгориш. Много пъти съм изгарял отдолу мехури. Какво да правиш? Войната иска жертва, не знаеш. И трябва да е равна и играя на една нестинарска песен, моя, страшна песен е тя, и танцувам на нея и вкарвам и други хора. Много хора съм научил, много са изгорели. Най-добрите нестинари са дюстабанлиите, допълни още Димитър Андонов. Табанът на крака им хваща коричка и по този начин няма опасност да се изгорят от огъня. Той самият не е дюстабанлия, но обича да се потапя в магията на жаравата.